Здравейте! Започва светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Последният ден на седмицата традиционно посвещаваме на теми от нашия континент. Сигурността и отбраната са във фокуса на втория ден от онлайн срещата на европейските лидери. Министър-председателят Бойко Борисов акцентира върху ползите от тясното сътрудничество между Европа и НАТО, както и укрепването на взаимоотношенията с ООН и ключови континентални партньори. Лидерите взеха принципно решение и за вакцинационните паспорти, коментар по темите от срещата след малко. Вижте първо другите новини от деня, събрани за вас от Емилия Запартова. Протестите срещу премиера на Армения Никол Пашинян продължават в столицата Ереван. Опозицията ги поднови, след като нейни представители прекараха нощта в палатки през сградата на парламента. Противниците на Пашинян призоваха демонстрациите да продължат до провеждането на извънредна сесия на парламента за отстраняването на Пашинян. Исканията за неговата оставка са свързани с мирното споразумение с Азербайджан за население предимно с етнически арменци на Горни Карабах през ноември миналата година. Много от селищата в размирния район преминаха под контрола на Баку. Представители на опозиционни партии, техни привърженици и активисти демонстрираха в Тбилиси с искане за освобождаване на депутата Ника Мелия. Той е председател на партията Единно национално движение. Това е трета поред акция след ареста му. Политикът беше задържан по решение на Тбилисския градски съд за неплащане на гаранция от над 12 000 долара във връзка с делото за безредиците пред парламента през юни 2019 година. Руски дипломати от посолството в Пхеньян се завърнаха у дома по твърде необичаен начин. Те използваха ръчно придвижвана количка по пътя си заради наложените в Северна Корея противоепидемични мерки, които включват блокиране на по-голямата част от транспорта през границите. Дипломатите и членове на семействата им преминаха по ЖП път над река Туман, която разделя двете съседни държави. Най-младият член на групата е 3-годишната Варвара, а баща й Владислав основно задвижваше количката. След като пресякоха границата, дипломатите бяха отведени с автобус в Владивосток. До лятото Европейския съюз вероятно ще има вакцинационни сертификати. Лидерите на общността не успяха да достигнат до окончателно решение за тях, но се обединиха около идеята сертификатите да бъдат електронни и също какви данни да съдържат. За темите от лидерската среща ще разговаряме сега с Весела Чернева, програмен директор на Европейския съвет по външна политика. Здравейте, госпожо Чернева. Въпросът за вакцинационните паспорти създава известен разнобой между държавите. Очевидно, въпросът е чисто политически, а не здравен или медицински. При всички случаи е по-скоро политически и логистичен, бих казала, тъй като има разбирателство по принцип за вакцинационните паспорти. Моето очакване е наистина, че през лятото ще може да се пътува основно и само с такива паспорти. Но, например, френският президент Макрон се възпротиви за това, че младите хора във Франция вероятно няма да могат да са дошли наред за вакциниране до юни месец, в резултат на което те ще бъдат дискриминирани, няма да могат да пътуват. Урсула фон дер Лайен, шефката на комисията, пък обясни, че ще трябват поне 3 месеца за създаване на система, която да издава, която да ги отчита тези вакцинационни паспорти. Така че за това по-скоро нямаше споразумение от гледна точка на дата, но принципът, че такива паспорти ще има, мисля, че беше приятно всички. Въпросът е дали сертификата подпомага свободното движение, за което всички сме се съгласили, влизайки в Евросъюза, или по-скоро му създава пречки? В момента пречките се създават основно от новите мутации на коронавируса. Виждаме, че включително страни като Германия, които имат много централно положение в Европейския съюз, много коридори преминават през територията на тази страна, дори Германия наложи още ограничения на границите си. Наистина само най-наложителни пътувания са възможни, просто защото цифрите продължават да растат, както впрочем и в България. И мутациите на вируса продължават да са все по-разнообразни. И според мен много ще зависи
от степента на вакцинация, за да видим дали ще може да се възстанови свободното движение на хора през лятото. С това искам да кажа, проблема няма да е в вакцинационните паспорти, а проблема ще бъде до каква степен властите ще успеят наистина да вакцинират достатъчно хора, така че да има наистина една стабилна, предвидима среда, а не това абсолютно стремглаво в момента развитие на тази пандемия. Проблемите с фармацевтичните гиганти какви уроци дадоха на Европейския съюз? Ами, първо, че тогава, когато една стока е дефицитна, не е достатъчно да имаш просто договор. Много хора се предовериха на договора, който Европейския съюз имаше с AstraZeneca, която не успя да произведе на време необходимото количество ваксини. Тоест, Европейския съюз трябваше, може би, да помисли за допълнителни капацитети, фабрики, суровини, които да задейства, така че да може да подпомогне компаниите, които произвеждат ваксини. Същевременно обаче стана ясно, че и за фармацевтичните компании този бизнес не е лесен. Те трябваше да дадат много ниска цена на Европейския съюз, защото все пак това е един пазар от 450 милиона със своята тежест и пазарна сила. И всъщност това малко също изигра роля. Естествено, че компаниите предпочетоха да продадат на по-висока цена в други страни. Нормално, да. И тревожно за нас. Да, сигурността беше другата тема, която лидерите разискваха. Какви са новите реалности в трансатлантическото сътрудничество след промените в Бялата къща? Джо Байден, нови американски президент, се обърна към Европа по време на Мюнхенската конференция за сигурност, виртуална, миналия петък, точно преди седмица. И тогава той каза много ясно: Америка се върна. Ние ви предлагаме отново да възстановим Западния алианс. Това означава повече сигурност, разбира се. Това означава съживяване на НАТО. Това означава повече американско участие там, където европейците се чувстват уязвими. Но Байден също много говори и за така наречената корупция като оръжие. Той казва, Русия в много страни използва корупцията като хибридно оръжие, за да разклаща стабилността в тези страни, за да разклаща институциите им, за да увеличава своето влияние. Ние ще се борим срещу това, каза той. И всъщност Европа тук ще трябва наистина да участва, според мен, доста по-сериозно, както по отношение на страни извън Европейския съюз, така и в страни като нашата, в която този проблем, знаем, от много години съществува. Що се отнася до така класическото определение за сигурност, за европейците все още не е съвсем ясно с какво те биха искали, биха могли да допринесат. И това беше изказването и на президента Макрон. Той каза, ние искаме суверенитет, европейски суверенитет, който да подпомага сигурността в трансатлантическото пространство, но ние искаме да имаме и други съюзници. И мисля, че това ще е новото тълкуване на Запада, ако можем така да кажем. Той ще включва страни като Япония, като Австралия, като Нова Зеландия, страни като Индия включително. И по този начин ще се образува Алианса на демокрациите, включително и срещу така възхода на Китай. Една минута имаме само. Каква промяна с Русия създаде казусът Навални? Предстои за първи път Европа да приложи своят закон Магницки по отношение на това? Ами, това е голямата промяна, че Европа, както до сега Америка винаги го е правила или от много време го прави, Европа ще може да приема санкции срещу определени лица, които може да докаже, че участват в нарушаване на човешки права. Както в случая с четирите лица, които бяха санкционирани от европейските външни министри онзи ден. Според мен от тук нататък всички, включително и руски функционери, които правят нередни неща по отношение на човешки права, ще трябва да си помислят, защото немалка част от тях държат парите си в Европа.
Благодаря ви, госпожа Чернева, за вашия коментар. Градската управа на Париж затваря прочут пазар за птици в центъра на града. Решението е взето заради неспиращия нелегален трафик на пернати, в това число на застрашени видове, както и на промените в европейските изисквания за благосъстоянието на птиците. Вижте! Канарчета, папагали и чинки вече няма да чуроликат в клетките си в сянката на катедралата Нотр-Дам в Париж, след като властите решиха да затворят пазара за птички, който датира от 19 век. Причината е, че той повече не отговаря на съвременните изисквания. Пазарът се провежда в неделя на острова Ил-Дю-Ла-Сите в Сена. Той е магнит за парижани и туристи, особено за деца, но защитници на правата на животните се обявиха против плановете за реновацията му и така градският съвет взе решение да затвори обекта. Решихме да затворим пазара заради две основни причини. Първата е, че той стана епицентър на трафика на птици в парижкия район. Той продължава въпреки взетите мерки. Най-вече има трафик на застрашени видове птици. Има още една важна причина за решението на управата на френската столица. Втората причина е, че условията на представянето на птиците не отговаря вече на очакванията на посетителите и на очакванията за благосъстоянието на птиците, на каквито имаме право днес. Пазарът датира от 1808. Очаква се да затвори, когато градската управа приключи с реновацията на пазара за цветя на същото място през 2023-2025 година. До тогава любителите ще могат да си купуват папагалче за 10 евро и канарче или друга птичка за 25 евро. 13 души имат лиценз да продават птички на пазара, но само 7 го използват. Властите ще им помогнат да се ориентират към друг бизнес. Това беше всичко за днес и за тази седмица. Евгения Танасова ще бъде с вас в понеделник. Останете с България в 60 минути, където ще видите нов клип на известния ни цигулар Васко Василев, заснет специално за Световната купа по ски и Световното младежко първенство, които започват в Банско. Заснете под върховете на Пирин, където Васко Василев изпълнява 4-те годишни времена на Вивалди на цигулка Калкани от 1714 година. Дано и вие намерите време да излезете сред природата в почивните дни. Довиждане!